صوتك بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي عالصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال. Run. Щом си с мене, Няма страшно. Заредил съм яко брашно. айде всички заедно. Зангар, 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 лаке. Огън! Запалиме, направиме пепел, да не отдам мило либе от тебе. Искам ретардите от Microsoft да им избухне офиса. Ослепис, ако не ми изпълниш желанието, да ти се спънат елените туфлека. Копкаме, копкаме. Копка, дали ме волиш или е клопка? Дали си верна ко що се кунеш или ко се жене да лажеш умеш? Ако искаш бягай, ако можеш бягай. Изпуснал си чантичката. Мале ти безкрайни крайници, а пуската прелива от омайности. Направо съм готов на всеки крайности. Шиз, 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 толкова си. Събирал пръчки, събирал, конки намирал. Всички събирам. Всички събирам. Джумар. Учиш ли? Ще ти помогна. Седни, Евскота ми. Да те скъсам ли? Или да те напердаше? Хайде. Седни, Евскота ми. Ще вземем нов урок. А те тук нанят. Това е Турциел. А това е Хезела Сакритска, като някой не знам кой. Ще си лъжиш, че целува по-добре от мен. Ще те гали с моите ръце. Единствени и ще чакаш някой спомен да ти донесе. Тая игра става, защото тая игра е доста грендерска. Кеме тая госпожа. Само за час сега. Само за час. Ще играем тази игра. Ей, така се прави. Шик-шака-лака-лака, кой ще кара лака? Шик-шака-лака-лака, ти си много яка. Шик-шака-лака-лака, кой ще кара лака? 1, 2, 3, 4. Вървях назад, а не напред. Шибаняк. Дали обичам Хевън? Не, Хевън не го обичам. Трепни, ма само трепни и я чу за тебе да умрем и свече да ти грене. Мени су руке отсечене. Кой правиш отзади, бе? Гледа ми панделката, е. Да. Но си има приятел, така че... Кой ти да е? Фри съм. Спокойно. Ама мъже сме и половина. Тя е нашата половина. Двама мъже и една половина. Твоя ли е или моя е? Ти си ма снима, бе! Ти си ма снима! Ще ти тикам телефона, бе! Ти за мен си само секс,
Защо вчера ти се виждаха зърната, бе? Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговарям подробно? Защото вечерта бяхме си легнали заедно с него и още от тогава... Тарададам. Повярвай ми, ще ти стане неудобно. Видя ли го, как я вкарва усмивката и подкарва сега наред всичко женско, дали и мен, адано. Та имаше момиче красиво в моя клас. Бях се кръстил възглавницата на него и за вас. Името и прекрасно ще остане в дълбока тайна и за по-нагледно ще я наричам просто. Превърнах се в нейн персонален лакей. Ако ми беше казала, може би щях да стана гей. Изпращах я всяка вечер, що тя беше страх от тъмното. После от студа често болеше ме гърлото. Първото, второто и тъй нататък вот поиска. Аз се гледам и разнежен, примучавам си като иден, който тя приятел си намери. Аз нагло претендирах, че с него смея вери. I'm gay.